Продуцентът на филма "Път към неизвестното" Степан Поляков е при мен. Здравейте! Добър вечер. Кои са тези хора? Какво научихте за тях? Няма ги тези хора, изгубихме ги. Имаше ги, те станаха и си тръгнаха, защото всичко това, което ние знаем за историята, не е истина. И това го признава вече световната наука. Ние започваме от шумерите, а те са около 7000 години преди тях. Имаме огромна дупка в нашите разбирания за историята. И тези хора, които правят уникална цивилизация, в която няма кражби, убийства, най-вече само алчност. добро, така ли? И съжалявам да го кажа, но много секс. Стават и си тръгват, когато виждат, че има други хора, които искат да се убиват, да се изнасилват. Тогава те стават и си тръгват. Различни светове. Ние бяхме първите, които успяхме да заснемем тази невероятна история, която тепърва ще бъде и нашите велики учени, които са световно известните археолози, като Неджми Карул, като Ликлер. Те казаха, сега ще пренаписаме учебниците, момчета. От какво са избягали тези хора? Какво най-много ги е възмутило в най-лекия смисъл на думата възмутило? Те живеят в един регион, който... Това е на 30 км някъде от сирийската граница, нали така? Да, това е югоизточна Турция. Града е Шанлаурфа. Така. Това е място между Тигър и Ефрат. Това е място, което учените са обявили вече за... Оставете пошните глупости по сен. Говорим за великите реки Тигър и Ефрат. Учените са обявили, че там е била най-вероятно райската градина. Какво е райската градина? Никой не знае още. Но в райската градина е нямало едно нещо. И то е било алчността. Алчността идва и тези хора си отиват. Къде обаче отиват, знаем ли? На север, на юг. Разпиляват се, така в космоса. Никой не знае. Има всякакви, разбира се, вече теории, но ние просто не знаем. Те първо ще научаваме какво се случва с тези хора. Най-важното е, че нека обобщим. Нашият филм "Път към неизвестното", Road to the Unknown, разказва нещо просто. Имаме два свята. Това не са двата свята между Първата и Втората световна война, а това са два свята между човечеството, в което не е имало кражби, убийства, мъст. И алчност. И когато идва алчността, тези хора стават и си тръгват. Къде? Не знаем. Сега това ще търсим. Добре, казвате, едно животно изяжда друго животно. Не ви ли се струва, че тук едни хора изяждат други хора? Не ви ли се струва, че живеем в свят, в който алчността е доминанта? Нищо друго няма, да, разбира се. Това се... в този комплекс, който е много специален, защото знаете ли, Катя, там не е имало никакви възможности тези хора да направят тези скулптури, да направят този каменен зоопарк, както го наричат, и да разкажат тази история. Не е имало дори вода наоколо. Нищо не е имало. Никой не знае как са го направили, но те са го направили. Тези хора, съграждайки всичко това, изведнъж виждат невероятната враждебност на другите хора, които идват. Сега, нека да кажем, че и с това да приключим. Все пак те спасили ли се? Имало ли е изобщо път за спасение? Няма хепи енд в тази работа, само че
Нашата история, писаната история, започва от времето на шумерите. От Гилгамеш. 6000 години преди нас. Тези хора са 13 000 години преди това. Ние имаме 7000 години дупка, която не е разказана. И това го признава официалната наука. Това не са някакви конспиративни теории. Тоест, хората, които ще видите в нашия филм, официалните археолози казват, не знаем какво се случва. Не знаем какво се случва. Да. Вие като режисьор, който стоите и като продуцент за този филм, когато го пренасяте към родната действителност, какво виждате? Същото. Идва учеността. Нищо добро не ни чака и... Тя не ни ли завладя вече? Не ни ли превзе? Да, и ние ще направим следното нещо. Не изпържи ли умовете ни? Сега, там има нещо, което е много важно, да речем. Мога ли да говоря неприлично? Да. Но с думите на науката. Истински думи. Там има... Значи, те са няколко такива обекта. Единият се казва Карахан Тепе, който се води от професора Неджми Карул от Истанбулския университет. Там има зала на пенисите. 12 пениса, които са огромни, разбира се. Защо тези хора са възвеличавали пениса? Защото всичко това е кипежа на живота. Там са се правили огромни оргии, но всичко това е било безкрайно мирно. Тоест, всичко това, за което вие говорите в момента, е, че ние, които искаме да правим оргии, но не искаме да нараним никого, лека по лека ще си тръгнем и ще се оттеглим. Всичко останало ще бъде война, мрак, кръв и смлени тела. Това ще бъде. Тоест, това в моята концепция за този филм е, че има вариант, в който можем да правим оргии до безкрая на живота си и другото е смърт. И война. Другото е смърт. Странен е този философски вариант на живота, но стария британски лорд, който стои, пуши, пура и абсолютно безполов, който аз много харесвам сам по себе си, не е възможен повече. Чухте ли предният ми гост каза, че в момента сме в времето на борба на ценностите и това е най-голямата битка, която се води? То няма никакво съмнение в това. И той каза, че в момента нещата са на кантар. За ценности ли говорим? За ценности говорим, да. Можем ли в тази телевизия? Всичко можем да кажем в тази телевизия. Да спрем да слушаме чалга? В нашето предаване няма чалга, но това не значи, че ние сме чалгари. Това е шега. Това е шега. За всеки има тук, като музика. Но ние говорим за ценности. За нещо, което е като че ли много важно, за да се спасим и някой ден друг режисьор да дойде и да разкаже за нашите времена. Имаме проблем с едно нещо и то е, че не се говори за това. Айде да се върнем на Олимпиадата. Айде, щях да го поставя като въпрос. Разбира се. Казвате да харесваш откриването и да харесваш видеята на Ислямска държава. И това го написахте в пост. Разбира се. Да харесваш това откриване означава едно просто нещо. Това, че ти харесваш видеята на Ислямска държава. Там имаме отрязани глави, наживо, пред камери, както беше там. В моя Париж, който аз изгубих. Там имаме тържествено писклива музика, лоша хореография, много лоша хореография и сръчно отрязвани вратлета. После кръв, пустинята или сена. Лее се там.
Това беше цялото шоу. Толкова... Драг изпълненията, драг шоуто, тайната вечеря, възпроизведена от... Аз съм окей с драг шоуто, стига да бяха хора, които искаш да легнеш с тях. Ма то... Ти искаш да ги изпечеш и да ги изхвърлиш после от вечерята си. То това беше. Няма за какво да говорим. Тук няма изкуство. Има... Добре, се върнем на глобалния въпрос. На глобалния въпрос за Париж. На парижката свобода, на френското вдъхновение. За какво говорим? Неолибералите ни казваха, че точно това са ни прожектирали. Не са. Ако искаш да се гавриш с... Когато искаш да се гавриш с християнството, както те направиха, имаш право само по един начин. Ако си сигурен, че може да изкараш нещо по-добро от животът на Брайан, от Исус Христос суперзвезда, или тогава просто се заври в тинята на сцена. Защото ти не си нищо друго, освен ислямско-ционистка, гейска чекия. Така да го кажем. Нищо повече не си. Ти не можеш да направиш нищо повече. Кой е този, който така възхвалява на режисьор? Никакъв режисьор, разбира се, той не е. Той е една поръчкова матрица на управляващата класа. Защото, да кажем, най-важното, и то е за Франция, не е за България, не е за Европа. За Франция свободата има цена. Дявол да го вземе. Той какво рискува? Нищо не рискува. Ето, унеси отвратителни копелета, които са Шарли Ебдо, като направиха... Аз го харесах, между другото, това с Мухамед. А те го направиха, си платиха цената. Платиха ли я? Разбира се, че я платиха. Платиха е. А тук какво плащаш? Нищо. Тук е... Излязоха с едно извинение, свалиха някакво видео, доколкото разбирам някакви... Едно извинение. Компании се отказаха от спонсорството. Нека да кажа извинението. Ако сме обидели някого, извинявайте. Знаеш така ли, звучеше, да. Виждала ли си, има един тип простодушни простаци, които като отидат на гости у вас и като си обуват на връщане обувките вече на вратата, казват... Аре, довиждане, ако имаше нещо, извинявай. Да, беше класическо тръгване от гости по времето на соц. Нека да си го кажем. Това е френското ганевско извинение. Това ли видяхме сега? Точно това видяхме сега, да. Сега, неолибералите, аз така ще ги наричам у нас, забелязахте ли, започнаха да предлагат в сцена хора, които... с калпаци, с народни носи, започнаха да се подиграват по този начин на тези от нас, ще кажа в това число и себе си, които не харесахме това, което видяхме на откриването. Комплексарщина ли се усеща зад подобна подигравка? Преди 16 години казах, че Жоро Тошев е гей за бой и му гоща в интернет. Същия тип. Защото Жоро Тошев ни каза, че това не е тайната вечеря, това е било съвсем друго. И пак преписа от друга ден. И после естествено го опровергаха. И той не каза нищо повече. Естествено. Тоест нямаше извинения дори. Няма. Те са нагли, бездарни, наплевателски копеленца, които се опитат да се качат върху гърба ни. Няма да стане. Няма да успеят да се изгарят с православието, защото на всичко отгоре ние трябва да кажем нещо, което е много важно. Ние, православните християни, не признаваме католицизма за християнство. Така че това е техен проблем. Аз даже мисля, че нашата православна църква прави грешка, че се занимава с тия глупаци там. Ама навъдили се са много икуменисти, да ви кажа, които искат единение. Естествено, че е пълно с икуменисти.
Защото те всички искат да си лягат едни с други. Както знаем. Ама, че го казахте хубаво. Винаги го обличат в някаква друга форма, така, за да ни представят и комунизма за нещо възвишено и нещо, към което трябва да се стремим. Вие го направихте на пух и прах само с една реплика. Знаете ли, постовете ви са хит. Фейсбук много не ви обича. Имате някакви много особени отношения с Фейсбук. Защо не си извадите постовете и не ги направите в една книга, за да ги четем? За да не приличам на Любо Дилов. Само, че разликата, знаете ли каква е? Разликата е, че тогава той пишеше, за да може да направи книгата, а вие просто ще направите книгата от това, което съвсем по естествен път ви е дошло. Има по-важни неща и те са, че е по-хубаво да си Мишел от съпротивата, отколкото писател. Познавате ли я? Не, това е шега. Не, Мишел от съпротивата е истинско лице. Тя беше на протестите и това е една невероятно прекрасна, красива, уникална жена. И ви, ето, провокирам ви да се запознаете с нея, като я видите Мишел от съпротивата, поканете я. Ще останете изключително много приятно изненадан. Сигурен съм. И ми идва на ум да се опитам да я поканя. Айде. Но вие следите? Не на почитател сте или? Не, хрумна и просто така беше. Наистина ли така ви дойде? Да. Добре, получи се интересно. Сега, политиката колко ви възбужда? Хайде, понеже сме в тази тоналност. Ние сме... Нашата, вътрешна, родната, тази със алчността. Аз съм в правителствената телевизия в момента. Вие правите правителство. Добре. Тогава? Какво? Искам да съм министър на какво? На нещо. Добре, дайде да видим на какво може. На какво мога? Да. На транспорта, защото пътувам напред-назад. И най-много какво ви се иска да поправите? ЖП-то ли? Където още вони на урина? И където не се знае, ако тръгнем, дали ще стигнем? Сега, ясно е, че няма да има правителство. Това от всякъде. Аз се чудя, като казах, няма да слушате повече чалга тук, но има нещо по-отвратително в живота от чалгата. И то е допира, който вие имахте. Тоест не вие, разбира се, има такъв народ, който имаха с... ППДБ. Ага. Отвратително е, те си го признават. Да. И знаете колко негативи понесоха има такъв народ за това, че казаха, тези са раково образование и ги посочиха. Когато им писах там и на Тошко, и на останалите, че не мога да имаш нищо общо с коминтерновските копеленца, като Бойкикев и останалите, какво? Не, те отиха и се прегърнаха. Добре, окей. Сега имате проблем, обаче. Имате истински проблем. И той е? Електората, нищо повече. Кой би искал да се докосне до Бойкикев и до... А защо за Бойкикев продължават да гласуват хората? След всичко, което преживяхме и защото сме виждали комунистическия период. Помните ли, като имаше 90-та година, едни връзваха бабите си комунистки да ходят да гласуват. Да, така е. И същата които история. се нарекоха патриоти. И сега същата история. Някои ходят да гласуват за тях, просто защото са комунистически бабички, само че уж в синьо. Това е историята. Добре, аз си спомням, вие бяхте много демократично настроен. Кога се отказахте от тези ПП-та, ДБ-та и всякаква така... Аз последно гласувах за реформаторския блок и тогава било някъде... Къде беше преломния момент? Там някъде. С какво? Някаква случка, събитие? Шокът да направят съюз с мутрата и това беше края. Как ще влезеш в правителство с мутрата? И тогава
главният вакцинатор, той е Пепи, как се каже, Москов, и всичките ти останали, и те се изпокараха за пари и за власт, и те бяха заедно с ГЕРБ. И кажеш, и 14-та година беше това. 10 години по-късно те продължават да правят същото. Колко трябва да си малумен, за да продължиш? Щях да попитам, което какво означава, ама вие го казахте всъщност. Добре, на финала, тази алчност докъде ще ни докара? Като теглим чертата, какво ще остане от нас? Ще започнем от там, откъдето започва моя филм с Даниела Гил. Направихме Път към непознатото. Знаеш какво ще стане? Какво? Ще си тръгнем и ние. Другите ще останат. Тези си алчните. Да. За да си... Неизбежно е. За да си плуват в собственото блато, което са направили. Така отново ще има Рим, древен, убийства, кръв, оргии, гадости. А ние ще си тръгнем. Добре. Някак си тъжно завършваме, обаче пък нямаме много поводи, нали? Нито за радост, нито за оптимизъм. По-добре е да бъдем реалисти. Аз съм бунтар и ще се бия до последно. Което значи, че в това е оптимизма. Но няма да вкарам никой в моето кръвопролитие и когато видя, че загубя, аз ще загубя, ще си тръгна. Благодаря ви за този разговор. Това беше Степан Поляков.